хора, отиваме на незнайна за мен дестинация. Дезинфекцирахме се. Да не носим зарази. О, пръскаха ни. Погледнете тук колко добре е осветен пътя. Фери болтс е насам. Изгониха ма. Слизам аз. Какво ще правим сега, не знам. Приключенията, усещате ли как започват? Пълна лудница. Взели сме и мотора, ето там отзад е, като се отвърза едното въже и Руди сега слезе, за да го завържем. Ние сме на пътя. Ето го и малкия фъстък. Той е с нас, Джери. А така, кажи здравей на всички наши приятели. Просто искам да кажа, че семестъра приключи при мен. Беше ултра хард последните 2 седмици. Пациенти, документации, какво ли още не е. Просто имах чувството, че левитирам, не че ходя по земята. Но най-важното от всичко е, че завърши и то завърши успешно. И сега предстои лято вече официално и изпитна сесийка. Ето го и Рудича. Преди изпитната сесийка да направим едно пътуване до незнайна дестинация. О, е! Най-ги обичаме такива. С приключенски дух. Сега ще видим какво предстои. Айде! Къде ще ни заведе картата. България ми е Гърция. България ми е Гърция. И до тук сме зайче. Зони. Добре. Няма да сме в обзор. Взели сме си малко храна от джоба. На обзорката сме. Сега ще видим къде ще спим. Търсим си места за спане. Да, и шатрите отворили. До вечера ще се разходим да разгледаме. Или тук гледам по GPS-а 5 часа 50 минути остават. Дали тук да спим или да продължаваме още малко? Джери, ти защо не доволстваш? От 4 часа има още време да вземем да покараме. Пак ще видим до къде ще стигне. Добре, нека продължим. В този прекрасен съботен ден. Хора! Отиваме в Гърция! Уху! Бъдем напред! Току-що минахме границата! Ето, welcome to Greece! Аз обожавам лятото да ходим в Гърция. Той ще ни е 3-ти или 4-ти път. Просто там се чувствам като потопена в някоя приказка. И предстои да видим и точната локация, къде ще е. Тук пътя е супер красив. Погледнете просто. Е по-добър от нашия. Еки. Хубав път и красива зеленина отстрани. Имаме дезинфекция. Погледнете, хора. Дезинфекцирахме се. Да не носим зарази. Да. О, пръскаха ни. Забравила си го явно този номер. Ами забравих, мислех, че само на губите. Добре. Добре, беби, му да си спокоен. Дезинфекцията и външно. И външно направо малко къпа. Между другото, интересен факт, тази година за първи път ще пътуваме с нашото чихе. Така че ще бъде интересно. Когато сме го водили на плаж, просто на него не му хареса особено, защото ходейки направо си вкарва пясък в устата. Предвид миниатюрните му размери. Да, сега ще видим и ще ви разкажем какво е и да пътуваш до Гърция с домашен любимец. И ще споделим опит. Хора, погледнете тук колко добре е осветен пътя.
И това, което ми направи на мен впечатление, че имат огромни табели. Погледнете. Наистина просто са гигантски. Тия на ноти. Така да видим сега. Ferry boats е насам. Ето фери. Port Police. Минахме по онзи път там, където ви показах няколко кадъра, след което направихме един завой надясно и сега тук чакаме за ферибота. Направили са го умишлено, за да не стават задействания там, ако има много коли. Ето, взехме сега билетче и струва точно 20 евро. От кога това за какво? Колата и за ремаркет. Hello. Hello. Yeah. Only the driver inside. Out, please, madam. Out. Хора изгониха ма. Слизам аз. Ай, чао. Чао! Passengers out of the car. Той заминава без мене. Какво ще правим сега, не знам. Какво се случва? Той до сега не ми се беше случвал на ферибот. Where to go? You buy tickets here. You have? Вика някакви билети да купувам. Какви билети? Да се скриеме? Приключенията, усещате ли как започват? Пълна лудница. Купихме си билет. Той прескача през колите, тича, вика, кряка. Погледна билета. За колко души сме платили. На карата да излезеш да ходиш да си купуваш друг билет. Аз съм купил 2. Някакъв хаос е тук. Тук като джунгла е някаква джунгла, да, погледнете. Колите вкарват назад и ние, понеже сме с ремарке и ни отбиха, сега ще видим как ще ни... Може би нашите ни вкарат последни. Тук кой къв се води, кой е от кораба, кой не. Можеш да разбереш. Изобщо нямаш си на представа. Да. Всеки крещи отляво, отдясно. Смятайте, към 6-7 човека координират или поне се опитват кой кога да влезе, така че да изпълнят капацитета. Вижте как се държат за колата. Дето ви казах. Докато я мърдаме. Зайчето се справя успешно. Е, добро ли? Опа. Остана една кола и явно се опитат и тук да я сместят, да я натикат. Защото не накараха максимално много да приближим до другата кола до нас. Лудници тук. Големи лудници. И ето, както предположих, гледайте, сега се опитват да натикат и тая кола. Погледнете. Успешно качихме се и потеглихме. И хора дойдоха в 25 някъде и хартисаха. Оставиха ги, взеха да се карат. Те, че съвет, идвайте на време с половин час по-рано дори, за да може да се качите, защото наистина изисква доста време, докато наредят колите и цялостно докато се организират нещата. Организацията е под всякаква критика. Няма никаква подредба, не се знае изобщо какъв е капацитета. Няма предварително билети онлайн, който свари. Ето, аз като ви казвам, че всичко е на един косъм разстояние. Това е. Даже го зажулихме май върчета малко. Ей, виж.
Това е слаба организация. Къде сме? На остров Тасос! Уху! Беше официално сме тук. Hello everybody! Я да ви направя room tour. Тук имаме печици, шугар, кофе, хладилник, да видим. Поставили са на водичка. Опа, имаме водичка и сокче като комплимент. Супер. Топ. Ето, може да си седим, да си чуваме. Още едно диванче има. И сега ще ви разведа в спалнята. Хоп. Какво са ни направили? И насам какво има? Нека да видим. Банята с туалетна. Тук е душа. Хоп. Добре изглежда. Взели сме си салатки от Лидъла с круасанчета. Ще хапнем. И ще си почиваме, като ще се гласим да лягаме, за да имаме сили, пауър за утрешния ден. Това беше от нас. Благодаря ви, че гледахте. Stay tuned. Както виждате, случват се много интересни неща. Така че може да оставите някой готин коментар отдолу, да лайкнете, да се сабскрайбнете и да очаквате следващите части. На 100% мотора е средството. Окей, we will see, thank you. И получаваш безплатно кафе и домашна бира. Да. Ако искаш. Домашна бира? Тук ли я варят тая бира? Пътят е изключително живописен, много добро попадение.